Здрасти! Днес е 29 декември и аз не съм правила предизвикателството за български за 9 дни сега. И за това трябва да правя 3 дни. Тук имам темите. И първата тема е къде се била в България. Била съм из България, център на България, Стара Загора, Етера, Ковачевица, Велико Търново и около там. Аз съм била до морето в Бургас и в Варна. И аз съм била в Помпорово също и близо до София, около Боровец и Рила монастир и Ванско и също по южнат около Мелник, Велинград и всякъде там. И да, мисля, че аз съм била в много места. Втората тема е какво правиш, когато е хубаво времето? Когато времето е хубаво, обикновено опитвам да правя неща навън. Много ми харесва да прекарвам време в парка, в плажа, в планината и така. И също за днес. Какво обичаш да правиш през уикенда? Също да, ако времето е хубаво, много ми харесва да прекарва време навън. Ако не е много хубаво, харесвам да бъда в къщи, харесвам да чета, харесвам да се срещам с приятели и да спортувам. Да. И това са тримата теми за миналети 3 дни. Само има още 9 темите за утре 30 и за друг ден след утре за 31 и след това аз съм правила и да, до утре. Чао.